Ново място. Стълб. Кола. Глупак. Слабак. Смешен. Контента? Айде бе, скачаш ли? О! Момчета! Момчета, чува се, едно ко загубихме. Етко! Етко! Айде бе, нещо ще ми направиш. Той скочи! Момчета! Ще ви по стълбите! Опасите се крият оттам. Ама той е достатъчно висок да не ни стигна. Добре, момчета, нещо ще кажете ли по въпроса? Ох, нещо ма бие! С помощ! Камерата! Камерата, дай я! Гръбнах я! Какво става? Снимай! Има червен бутон на него! О! Експлоди! Помощ! Умрявам! Изяда!